Здравейте, приятели! Сега съм на боста на пристанището. Товарих едно желязо. По-интересно иска да ви кажа, да ви покажа нещо. Значи карам с камион. Най-обикновен прост западни с камион. С малка кабина. И само няма работа. Иска да ви покажа едно стъкло. Значи, от преди 3-4 години ги въведоха тук тия задължително за лявата страна, поне нали сме с десни влани, ги въведоха задължително камионите, които карат в Лондон, да имат такива стъкла. Значи оттам аз съм се огледал на полю, защото кадър на пернетата. И съм си решил допълнително парче перде да го закрива, защото оригинално пердето са скоростта. И той стъкло не го крият. И преди 4 години ги въведоха задължително тия стъкла за камионите, които карат в Лондон, за да оттам да гледаш тук мъртвата точка. Защото това поле има ограничена температура, нали, до някъде. И тук представах такова фактически и гледаш горе-долу мъртвата зона. Както съм показвал, има и камера. И нали, да не може да се гледа тук мъртвата зона. Защото някой път идва тук с колелета, с пешеходци и фактически. Това стъкло ми измислиха да му и шофьора гледал мъртвата зона. Като застана тук на 1 метър от кабината, на малко голямо не мога да го видиш, през прозореца не мога да го видиш и фактически през този малкия прозорец виждаш тук, ако има някаква скрипонетка. Ето пак не е гаранция, че ти мога да го пазиш, обаче той така не се пази. Ало, страшен вето. Той като не се пази, пак мога да даш. Иска да ви покажа вие каква простия. Значи, заради това стъкло тук, че тука си е ветър, не мога сега да си отворя това стъкло горе. Това стъкло горе не се отваря. Това стъкло горе не се отваря. Ето, натискам да го отварям. А в случая, знаете ли какво става? Плафона. Аз ще натискам копчето за прозореца, а мига плафона. И това стъкло не се отваря. Не мога да се обърши човек нито огледалото, нито стъклото, понеже няма къде да слезе тук надолу. Тая простия, това е персиглас, вече се разлепи. Да. Голяма простия. Тук те са го намазвали с силиконово скание, силно аз съм го мазал. Те са го залепили, даже тук пуска вода вече и разлетнемо по средата. Тук в този край, като ли дъжд, влиза и вода вътре. Ето, Truck Door Windows Com. Измамници, вижте ги. Гляй, как са го намазвали. Все едно, че аз съм го правил. Голяма простия. Ама задължително трябва да го имат. Вече всички, които редовно карат по Лондон, трябва да имат и такива по-крепенки, инструктажи, такива стъкла, бетонолози, самосвали, такива като нас с прицепи, които кара Лондон, трябва да има такова стъкло. При мъртвата зона е да си гледа там. Иначе молетва се стикера, че му забраняват да влиза в Лондон и не му дават. Ето, ти глупо стъкло, да мога виждаш там мъртвата зона. Не мога да си отваряш другото стъкло, да си обърши огледалата. И с две думи голяма простия.
За мен е простия, пък не знам. Може ли да измислят вариант някакъв, който нали, да има опция там да се отваря това стъкло. Примерно с двойни стъкла и отвътре да има такова стъкло и това голямото да седа по средата някакси. За мой човек да се обърши огледалата, там да има видимост. В зимните условия, като минеш 50-100 км и всичко усапано, врача нищо не се вижда. Голяма простия здедове. Та това иска да ви покажа, де. Умните инженери какви прости мислят. Айде, до скоро.